Simon Moss. Merci, Moss. Merci. Те пресет веднага с първия съдийски гонг. От страхотната атака на мокъщ Кинг-Конг. Не това е Кинг-Конг, нито Супермен измислен, най-великия чемпион на планетата. Това е Данкор, Данкор, Данкорски, Данкор, Данкор, Сидней, Кейптаун и Париж. Всичките борци най-видни ядоха голяма рис. Кои ли не страни далечни, по-широк ния ни свят, абсолютен цар на кетчап.